Радио FM+. Здравето! Днес ще говорим тук отново за American Spinal Clinic. Казвам отново, защото в края на май, когато втората такава клиника в света след Съединените американски щати отвори врати тук у нас, си говорихме с доктор Майкъл Фарел. Сега тук мои гости са доктор Кръстева, специалист по физикална и рехабилитационна медицина в American Spinal Clinic, и Надя Ванева, връзки с обществеността. Здравейте! Здравейте! Привет! Здравейте! 6 месеца след като тази клиника отвори врати, вече най-вероятно можем да говорим за нейното развитие, за това как се прие специфичната процедура и нехирургичния начин, по който се лекуват гръбначните изкривявания. Доктор Кръстева, може би като начало наистина да започнем с това какво прави American Spinal Clinic уникална. Уникална прави методиката, по която работим, именно комбинацията от методите на физикалната и рехабилитационна медицина и на хиропрактиката. И тук е мястото да спомена какво получава нашия пациент, който е решил да се лекува по нашата методика. Най-напред е важно да се спомене, че тя не е еднократна, това не е хирургична операция, с която за ден-два се свършва грижата за пациента. Това е един по-продължителен процес, който трае между 2 и 4 месеца, в зависимост от индивидуалното състояние на пациента. И съответно в рамките на този период той получава около 190 отделни процедури за физикална и рехабилитационна медицина. Средно продължителността е около 10 седмици, пак повтарям, в зависимост от индивидуалното състояние на пациента. А какво представлява тази комбинация между традиционна медицина, гръбначна рехабилитация и хиропрактика, която ви дефинира като специфика? Хиропрактика, буквален превод, както може би много от нашите слушатели се досещат, това означава лечение с ръце. Произхода на думата от гръцки. В Америка и в Канада това е отделна професия, където нашите колеги хиропрактици учат в много продължителен период от време, доколкото знам около 6 години е тяхното образование, медицина, физиология, анатомия, като наблягат основно на биомеханика на опорно-двигателния апарат. Така също и рентгенови измервания. Тук в България ние нямаме такава отделна професия, затова съчетаваме методите на хиропрактиката с методите на физиотерапията и рехабилитацията, основно на кинезитерапията, където в нашата методика са включени съответно активни и пасивни кинезитерапевтични методи, плюс процедури по хиропрактика. Така че в рамките на едно посещение на клиниката пациента получава една такава комбинация от 7-8 кинезитерапевтични, физиотерапевтични процедури и хиропрактична манипулация. След мъчко ще продължим да си говорим каква е ефективността от този метод. На базата на тези 6 месеца, на тази половин година, предполагам, че имате наблюдения. Ще влезем и в конкретни случаи. Доколкото знае, цитирахме минали път с доктор Фарел, че болките в кръста са второто по честота страдание след болките в главата. Така че болки в кръста, гръбначни изкривявания, дискови хернии, всички тези много добре познати ни неща могат да бъдат повлиявани благоприятно в American Spinal Clinic. Ще разберем след мъничко и за това как се случват чрез конкретни истории тези неща. 9:12 е добро утро. Ива от сутрин до обед. Телефон в студиото 0700 158 58. Бялата Коледа на Лейди Гага и продължаваме сега в ефир. Разговора с две дами, доктор Кръстева, специалист по физикална и рехабилитационна медицина в American Spinal Clinic, и Надя Ванева, връзки с обществеността. Отутре започва една много важна кампания. След малко Ваня ще разкаже за нея. Аз смятам, че тя е от обществена полза и много ценна, но всъщност American Spinal Clinic е съсредоточена в лечение не хирургично, подчертавам, на болести на гръбначния стълб. И сега, доктор Кръстева, молбата ми е да разкажете така. Преди малко представихте точно какво представлява вашата практика, но да разкажете няколко случаи от нея, за да придобият слушателите ни представа как работите и какви са постиженията. Първо,
бих искала да кажа, че възрастовата група, с която работим, това са деца от 16 години до 80 годишна възраст на хората, с които работим. Ще почна така по възрастово. При децата най-често работиме с сколиози. И понеже вие зададахте въпроса какви случаи, какви резултати постигаме, тук искам да споделя с нашите слушатели, че когато започнах работа в тази клиника, аз бях много чела за методиката и бях чисто теоретично наясно с това какво се случва в клиниката. Съответно бях чула и много презентации и много истински истории от бивши пациенти от клиниката на доктор Фарел в Щатите. Сега вече 6 месеца работейки в тази клиника, аз имам възможността лично да наблюдавам пациентите от началото до края на тяхната терапия, да виждам резултатите от рентгеновите снимки и съответно да имам лични наблюдения върху това как се чувстват те и какво се случва с тяхния организъм. Ще започна с сколиозите, понеже вие попитахте така интересни случаи. Ще споделя само няколко от най-показателните. Имахме пациент, 16-годишно дете от Румъния, което беше на интензивна терапия в нашата клиника. Сколиозата беше 51 градус при започване на терапията, 19 градуса подобрение при рентгеново специализирано измерване имаше при завършване на терапията. Разбира се, тези случаи продължават с домашна рехабилитация или с поддържаща терапия в клиниката, в зависимост от индивидуалното състояние на пациента. Като също така в течение на времето, след приключването на терапията в клиниката, ние продължаваме с нашите измервания и наблюдения върху пациентите в продължение на 1 година и повече. Обучаваме нашите пациенти в така наречената хигиена на гръбнака, т.е. как те да се грижат за гръбнака си. Каква поза да имат, каква стойка да имат. Аз се справих веднага на стола, стегнах се в кръста. Какви упражнения да правят, което е особено необходимо за децата, за хората, работещи на бюро, за учениците, за студентите и така нататък. За по-голяма възрастова група, например, при хората в активна възраст, да кажем около 40-50 години, при тях много често се срещат заболявания като дискова херния или дискови протрузии, разбира се, диагностицирани и потвърдени на ядрено-магнитен резонанс. Може ли дисковата херния да се повлияе положително? Говоря, защото така имам колеги с такива операции и без операции. Може ли тя да бъде излекувана изобщо? Ние сме привърженици на неоперативния метод на лечение, защото нашите наблюдения и моите вече в клиниката са, че обикновено на 2-та година пациентите се нуждаят от реоперация. След първа операция, след втора операция, след трета операция на различни нива, те продължават с увредите да се доуврежда тяхния гръбнак, разбира се, поради различни причини, и те отново започват да страдат от болки, които са резултат на изкривяванията, които са в накратичко давайте сега един конкретен случай. Да. Например, имахме пациент, който имаше няколко операции от дискови хернии във врата и в кръста. Той беше готов за нова операция, но съответно не искаше отново да я прави и дойде при нас. След работа с него около 3-4 месеца, той вече може да ходи, движи се изправен, има нормална походка. Разбира се, обема на движение е подобрен. Той не може да бъде на 100%. Болките са му значително намалели и той споделя при един от контролните прегледи,
че може да ходи вече около няколко километра без да се уморява, може да пътува в градския транспорт, може да шофира, може да си върши ежедневната дейност. Това е много важно, че подобрявате качеството на живот в пътя и го правите възможно. След рекламите ще продължим с една кампания, която тръгва из училищата от утре за безплатни прегледи, така че останете с нас. Радио FM+. Здравето. American Spinal Clinic 6 месеца след като отвори врати в България, вече може да се похвали с много добри резултати, и то от името на своите пациенти, страдащи от различни видове гръбначни заболявания, изкривявания, болки в кръста, дискови, херни, дископатии и нещо, което сега доктор Кръстева и Надя Ванева ми казаха, не го знаех. Текст НЕК се казва. Може ли, доктор Кръстева, да обясните за това доста актуално и много често срещано заболяване? Или преведено на български текстови врат. Така много често ние по цял ден четеме различни неща в нашите компютри, таблети, мобилни телефони и по този начин навеждаме главата напред. Съответно, повече от нормалното. Искам тук да кажа, че ако една глава на един човек тежи средно 4 кг, при 30 градуса наведене напред, натварването върху гръбначния стълб се увеличава двойно. Все едно ние имаме тежест от 8-9 кг на главата си. Ако този градус е 45 градуса напред, в най-често срещаната поза на хората, то се увеличава тройно. От тук се създават условия за гръбначни изкривявания, за болки в гърба, за болки в кръста, следствие на неправилната позиция, а така също и до увреди на прешлените, на лигаментите, на ставите и болкова симптоматика, която може да бъде хронична. Разбрах, аз смятам, че всичко това са важни теми, по които ще продължим да говорим, но вие започвате една кампания и сега те моля теб, Надя, да кажеш какво ще правите от утре, започвайки от 22-ро училище. Кампанията се нарича "Защото здравето има значение" и всъщност това е вторият социален, много силен аспект в дейността на Американска клиника за гръбначни заболявания. През юли месец, не през септември месец, клуба подписа меморандум клиниката подписа меморандум с детски футболен клуб РД Спорт, където ги преглеждат децата, грижат се за тяхното здраве. И всъщност тази кампания "Защото здравето има значение" е продължение. Започваме заедно с Сдружение Спорт, превенция и здраве и с подкрепата на Столична община. Безплатни прегледи на децата от различни столични училища за сега, само в столицата. Предполагам, че от следващата година, от средата, ще започнем и в други градове. Започваме от 88-о, 55-то училище, 22-ро, след това училище Свети Георги, Дрита, 85-то училището, по едно училище на месец, защото в клиниката все пак тя няма да спре да работи и децата са много. В едно училище преглеждаме четвъртите класове за сега, само тях. Всички родители подписват едни декларации, с които ни гарантират, че децата са съгласни децата да бъдат прегледани, и след това на специален сайт на кампанията могат индивидуално да проверят резултатите. Прегледите ще бъдат съвсем безболезнени, съвсем не обременяващи децата, и ако бъдат намерени някакви проблеми в стойката, вече ще бъдат препоръчани билото упражнения, лечение или в зависимост от това какво детето има нужда. Но най-важното, което искаме да постигнем, е да обърнем вниманието на родителите, да се грижат повече за правилната стойка на децата, защото наистина превенцията е най-доброто лечение. Вярно е, трябва да се почне отрано. Децата сами трябва да знаят, като доктор Кръстева много правилно каза, ние трябва да имаме една хигиена на гръбнака и да познаваме основните правила за това. Как да се държим финално? Всъщност едно обращение сега към слушателите, от какви болки, от какви притеснения, ако страдат, могат да се обърнат към вас? Слушателите могат да се обърнат към нас при всички видове симптоми, които ги тревожат от страна на тяхния гръбначен стълб. А вече съответно с нашите методи на диагностика, с нашите измервания, с нашия преглед, ние ще установим причината за проблемите, които имат.
Много ви благодаря за гостуването, доктор Кръстева и Надя Ванева от American Spinal Clinic в студиото на Радио FM+. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Музиката, която не просто слушаш, а истински харесваш. Радио FM+. Винаги най-добрата музика.